Здравейте, хора. Здравейте хора, ние сме Gaming Gods BG, боговете на българския гейминг и днес ще цъкаме малко CS 1.6. Я ми я дай. Добре, тук сме с Хикс 5 Хикс, долна черта, 99 долна черта HD. Аз съм Чичо IMAX. Накратко аз съм Ники. Да. И с Йоан Иванов също. Слабака. Как сме? Аз само да досал клик, ама това е друг въпрос. Ето и сега. Майка ти мръсна. Както и да е. Бата, аз още съм си не разпала, не съм тръгнал. Арбе, Ники, виж ме. Тук. Аз ти прекидам гърда. Аз съм богат. Само може да видите каква дволевка имам. И да се кефи. Не знам, ама той с камера ли сме? Къде? Той е зад вратата, да знаеш. Той е зад вратата долу. Долу, бе. Там, дето гледаш се. Слез долу. Към тяхното място. Така, сега е зад тази врата. Дясната. Преместил се за тебе, бе! Не, къде си? Къде е, бе? Нищо, ние говориме. Любимото ми оръжие, дуда. Има някъде си търси клан в чата. О, той дойде от Чичо Чочко. Лошо става. Аз се След мене. Не, аз мисля да сме двамата на едно място, така ще не исках, защото са ти с двамата. Добре, окей. Идем някъде. Нула бара, дуба. Бабата, това не го виждам, майна. А ти как заложи бомбата, бе, човек? И сега тук, няма да Ти си... къде я заложи, на бето или къде? Не съм залагал никаква бомба сега. Райони кила. Много намеря. Ти си нашата надежда. Да, ама Чичо Чочко, къде си, бе, брат? На нашето място. Добре, това. Нашето място не там, бе. Ма вече си тръгнах! Fuck you! Fuck you! No. Он си тръгна, окей. Това е как да заложиш и бомба. Дай ме на мен, аз да я заложа. Как да ти е там? Чакай. Направи на нея. Ето ти е C4, готово. Това ми даде оръжие. Аз спамах оръжието. Чакай. Чакай, аз съм без оръжие, фак. Аз съм само с някакъв пищак. Зарежи. Ето, бе. Или го там долу. Ето го. Бързо! Ето тук, билите, убили. Долу. Стига, бе. Дай ми оръжие. Аре, дай Ти ми. сега ще ти дропна, ето. На ти. Чай си купа аз. Дай си взема патрони. Аз имам 16 милиона и не мога да си купа оръжие, маля. Това не са 16 милиона, 16 хиляди. Чай си купа патрони, бе, човек, бе. Ние смахме го, спокойно. Аз докато си Добре, купа сега патрони. защо Случай е слабак, аз го убих. Кой е слабак, бе? Ти кой? Браре, стига сте се обиждали, бата. Не, бе, ние само се базикаме. Миналия клип само се обиждахте. Който не беше записан. Ако беше записан, щяхте да го качите, тук. Не да го Чичо, това ще го убия споко. Бате, как ще да извада ножката. Аре, само с ножки сега. Не, бахте. Аре, само малко. Аре. Само на нашата място. Хвърлете всички оръжия с G. Добре, аз смахнах, аз съм само с ножка. И аз съм сам. И без такива... Елатка при нас, де. Добре, ма не ме убивайте, ще кажем старт. Добре. Ой-ой. Аре, бе. Ивана, къде си, бе? Чакай, Йони, не почвай. Окей, чакай, Ники, ела тук при тех. Ела да те цунем. Йони, ела да те цунем. Защо ме удриш, бе? Сори, брат. Не съм казал да започваме. Сори, брат. Ти почна. Добре, Ти с оръжие, бах ти му бара, как може? Ти какво си държеше? Ники, такой си с оръжие. С оръжие бъди. Така, че той е с оръжие. Ники, къде си? Така, Ники. Дай на майна. Аз не знам къде си. Аз съм на нашето място. Добре, аз идвам. Ама не ме би докато не стигна.
Да. Нищо, ние говорим 32 на 14. На чат 13. Да, което преди това беше за мен. Добре, не много да започва. Тихо бе! Малко късно го казвам. Тихо бе, Николай! Много си неточен бе, човек! Какво съм наточен? Само се мести той. Това сериозно си толкова... Искам да скараме. И на играта да се местиш по принцип. Ами... Ники, защо нямаш патрони? Ники няма да сваля мъжини. Аз няма игра, така ще седя тук и си мина. Добре, споко аз го убих. Елате само на лонга. Елате само на лонга. А? Сега даже нямам и пистолет, бата. Само на лонга. Къде? На Ато. Лонга. Там където е единият тунел. На Ато? Брат, просто оттам дете се чакахме от тунела. Само оттам. Тунела. Брат, вие разбирам изо. Ох, нищо не те разбирам, не ми пука. Колко ще. Лонга е онова място, дето дели... Ми даде, аз съм тука. На лонга. Не е тука. Ники е тука на лонга. Някакъв хакера. GMX хакера. Ох, X5, браво, бива. Имам вече снайпер. Ето лонг, бе, къде се намира това? Ето го тук, това е лонга. Е това. Да. Елате само там. И той е от кой е? От мене. Това хакер ще го ще. Нищо, и него ще го правим. Ще го прави. Ще го прата. Много сте бе! Никой! Айде давай, брат! На лонга са бе! След лонга. Давай! Браво! Поне уби някой. Поне уби чичо. Не. Айде бе. Краси, кога си свърша клипа? I don't know, когато ви направя много килове. Значи никога. Сега. Значи никога. Краси стигне ли 10 кила? Да, значи никога, да. Защото аз го убих. Какво е това? Що ти шлап? И не, защо не можах? Уби го, Ники. Уби то. След лонга е. След лонга веднага вдясно. Ето го. Дай. Нива. Приклякай го, би, бе. Приклякаш и младиш. Той красе е лесен, ама другия. Лесен е той. Бата, само такива. Бата, пак ли почвата, бе? Не, просто казвам. Пак ти отбора, човек, само се карта. Не съм се борил. Букуци, нещастни. Ники, от само на лонга разбрали нещо? Сега идвам на лонга, спокойно. Да, само тук. Ще те чуя. Нали знаеш, като шепнеш, ще те чуват? Да, аз. Ето ги там. Той пита къде е. Гади. Добре, остават малето ще ме настигне. Значи, който направи първи 2 кила, в смисъл, сега който направи 2 кила, изфършва клипа, така че, защото така. Който първи направи 2 кила, и той печели, така. Аз няма да бъда това. Няма да бъда късметлив. Един за мен. Ники, само на лонга не ходи. Добре, аз съм си на лонга. Да. Ето, бих... Не. Чакай, още един кил ми остава. Добре, ти на колко кръв си, бе? На 100 бях. Бах, тя ще целя в сърцето. Това беше той. Спокойно, Ники, сега ще ги смачкаме. Мен остават още 2 килчета, лесно, да? Само да там са много... Ники, отвлечи им вниманието, давай. Деба. Къде съм? Нищо не виждам. Чакай, чичочка, Аймак си направи 2 кила, така че... Нищо, стои само и него.
Добре, това ще бъде всичко. Това беше за днес. Благодаря ви.